Здравейте хора, аз съм Fortune Time и днес играем Team Fortress 2. Доколкото чувате, мъничко преди да започна да снимам игра, защото в момента умирам. Но кой пука, че умирам. Така, сега сме долу тук и ще изтегля долу от магическата шапка. Така, теглиме четвъртия, който ще играем, и това е Spy. И ще играем Spy. Защото не ни се падат всеки път ретарните чемпиони. Няма такова нещо. Я умиргай. Тоест, махай се просто. Не те искам. Тим да видим някой яфка в базата. Мисля, че той е Марио Бейл яфка. Ако яфка ще си го фармим малко. После ще правим нещо друго. Той че АФК, ама не е в базата му. Или пък е в бъгавото тунелче. Не. Няма АФК-та, не че исках да ги фармя, в смисъл, няма такова нещо. Просто така да си знам къде. Сериозно не мога да им вземам от тяхното. Тън. Жалко, че не мога да направя това да го превземем, че ще да е easy peasy. Easy peasy lemon squeezy. Опа, гледайте. Easy backstab, mate. Добре, няма да го бакстапваме. Зарежете. Хаштаг планираме таргет. Да, се тая. О, не умрех, бакскех. Той искам да го бакстапна. Come here, Bobby. Come here, little baby. Охо, тъпия скаут, хора, тъпия скаут. Щях да го бакстапна, то дори не се усети, че съм зад него. Леко съквам малко аз. О, най-накрая. Умирга. Съква, сък май. Сък ми драй. Easy game, my friends, easy game. О, чао. Нях. So гаден. Точно така. Ще го кажа so гаден. Точно така. Точно така, дами и господа. Точно така. Гледайте как ще го шейквам. Shake it. Shake it. Аз го играя само на пистолетите, тъй като с скаути, аз няма как се правя на някой от техния тим, защото те са бързи, аз не съм, защото стига, защо имаш това на метал, майка ти мръс. Брат, майка ти не е мръсна, само дето пас мен. О, стига, don't. Не, стига, моля. Peace. Fucking wrecked. Got a fucking wrecked, baby. После днес като бяха тренировки, една така ми смачка гърба, за да се разгрея, че сега едва мърдам, дишам, кашам, ходя и какво ли не.
Тя, в смисъл, не че е дебе. Don't стресирвай ми, окей? Не че е дебел ми просто е яка на мускули и ме смачка и сега не мога да живея просто. В смисъл, боли много. Не са живее. То защо шляпа задник? Не искам да знам. Просто не искам да знам. Имам чувство, че пак се примери. В смисъл, и предишните клипове всеки път, като играят, те винаги играят един същи клас всичките. Без е топ пака на атак. Чай, ние имаме ли хеви? Да, имаме. Искам да намеря техния спай. Той Марио Блика, мисля, че... А? Ако можеше да се цели през стената, ще да бъде бати чиза. Бати чиза! Yeah. Oh. Когато се правиш, че кил е твой. Да се тая. Нищо не сте видели. Да. Don't do this, little bitch! Той е хеви. Къв пари, каквото искаш? Хеви, хвала. Чао. Ай, гота го не видим. На майка ти! Гледайте са. Cheese, motherfucker! MLG gameplay, въпреки че не направих нищо. But MLG! Аз там не видим. Не знам кой ще успея да бакстапна, като всички са факани скаунти. Нямаме да сте видели, не! Майка ти! Бай, бай, лов, дан. Пея като... Стига, бе! So joking, master. Не си ме видял. Майка ти! Е много добричка. Да. Майка ти е много добричка. Сък. Май. Fucking. Да ходим с това да клипа. До следващия клип. До скоро.